Веселин Данев е собственик на голяма верига хотели по българското Черноморие, основно в Несебър, Златни пясъци и Слънчев бряг. Завършва право в Софийския университет и магистратура по право в Йел, както и стопанско управление в Станфорд. В началото на 90-те работи в адвокатска кантора в Вашингтон. Кариерата му преминава през TS Bank в София, била изпълнителен директор в инвестиционна компания в Лондон, оглавявала и фирма, занимаваща се с земеделие. От началото на бежанската вълна у нас в хотелите си Данев е настанил над 7000 украинци. Защо ги подслонява и обучава? За проблемите и възможностите от гледна точка на реалния бизнес. Веселин Данев, сега. Приятно ми е да се запознаем, господин Данев. Зима. И вие сте банкер, работили сте като банкер. Образованието ви е свързано с банковото дело. 15 години съм бил инвестиционен банкер от до изпълнителен директор в Морган Стенли, която е една от двете най-големи инвестиционни банки в света. Към днешна дата, колко на брой са хотелите? Колко е голяма базата, която управлявате? Значи имаме към 3300 стаи за гости и още към 500 за персонал. Това е общо в всички хотели. В всички хотели. Ние казахме едно число, 7000 души след началото на войната в Украйна. Това е доста сериозен процент от броя на всички украински бежанци, които пристигнаха в България. От настанените в хотели сме настанели към 15%. По данни на Министерството на туризма. Да, така. Кой беше основният мотив да го направите? Ами, основният мотив е съпричастност. И аз и моя партньор сме доста така... доста засегнати душевно от войната в Украйна и за нас беше много важно това, което имаме, да можем да го предоставим преди всичко на нашите колеги, тъй като ние имаме украинци към 500 човека, работят всяка година в хотелите при нас, с голяма повторяемост. Тоест традиционно, от години? Традиционно от години имаме към 500 души, много от тях работят повече от 5 години. Значи повторяемостта ни, общо взето е над 65% на хора, които са работили при нас, наши колеги. Тая година даже имахме един хотел, 77% беха приели от колеги от минали години да дойдат при нас. Така че първото ни усилие беше насочено към това да осигурим за тях едни автобуси, които ги пращахме на украинската граница, като съответно по телеграм канали се свързахме с тях, за да им осигурим възможност да изнесат себе си и семействата си. И семействата си, да. Разбира се, мъжете по обясними причини не могат да пътуват, но с това започнахме. След това ни помолиха от Министерството на туризма на 25 февруари да дадем оферта, която дадохме същия ден за 4000 души и по някаква причина беше ограничено до диаспората в Украйна. Тъй като нямахме дълго време отговор от тях, не беше ясно какво става, аз лично отидох и бях доброволец в центъра в Варна. Вие лично? В спортна зала, да. Известно време работих като доброволец, някъде 10-12 дена. След това други мои колеги поеха този кръст, защото фактически там се случваха нещата в този момент. А и за съжаление и доста време се случваха там нещата, защото държавата, така или иначе, не можа да се организира, кой знае колко бързо от самото начало. И доброволците изпълниха вакуума, така да се каже. Хора много сърцати и до ден днешен се надявам, че съм създал приятелства с много от тях. Споменахте вашия партньор. Няколко думи за него. Борис... фактически Борис Зимин наследи баща си, доктор Дмитрий Зимин, който ми е, как да кажа, аз се познавам с тях повече от 20 години. Той е един от големите филантропи в Русия, след като продаде втората по големина компания за мобилни комуникации в Русия. Голямата част от парите беха насочени към фондация, която дълго време правеше благотворителна дейност, преди всичко в Русия. 2015 година режимът на Путин ни обяви за... защото и аз бех в борда на фондацията, ни обяви за чуждестранни агенти и въпреки демонстрациите в Москва, за съжаление се наложи да прекратим дейността в Русия. Причината за това беше преди всичко подкрепата на опозиционни проекти,
която доктор Зимин виждаше като... За демократизирането на Русия. За демократизирането на Русия. Подкрепяхте ли Навални? Борис плати самолета и болницата в Германия, когато трябваше да бъде изваден фактически Навални от след отравянето му от силите на реда, така да кажем, както беше разкрито от Христо Грозев. Тогава Борис много хора го взеха да го тупат по гърба. Той просто каза, че всъщност това е съвсем нормален човешки акт. Ако всеки от нас знае какво е добро и лошо. Просто трябва да направиш правилния избор в правилния момент. И това се отнася за всеки човек. И за милиционера, който тогава арестува Навални, и за доктора, който не го пускаше да излиза и да отиде на лечение в Германия. И ако всеки един от нас всъщност на микро ниво направи правилния избор, това е нещото, което движи обществото напред. Точно така. Да се върнем на бежанците. Казвате, държавата се организира бавно тогава. Тази програма, защото много хора пък започнаха да питат публично защо трябва тези хора да бъдат настанявани в хотели, сякаш забравяйки, че това са едни месеци за хотелите, когато те обикновено са затворени. Имаше европейски фондове, с които да бъдат подкрепени през държавата, разбира се. Та тези 40 лева на ден, достатъчни ли бяха за грижата? Те през март не бяха достатъчни, защото аз ще кажа само обекта ни в Златни пясъци, който първи започна фактически да посреща бежанци, защото там беше основната вълна. То е квадратурата, колкото НДК-то общо взето. Значи, да го отоплиш това нещо, отиваше един тир газ на 15 часа. Значи, при сегашната цена на електроенергията и газта, ясно е, че през март месец това не беше, кой знае, беше губещо мероприятие. Това сте го плащали от джоба си? То ние плащахме от джоба до последния момент. Защото фактически до 31-ви основните 90% от парите не бяха разплатени. Сега остава да се разплатят някъде към 45%. Което, нали, ние ще го посрещнем, ама за колеги, много колеги беше изключително тежко. Значи това са огромни оборотни средства за един бранш, който така или иначе беше доста в доста тежко положение последните 3 години. Сега, дали са достатъчни тия пари? Първо, ние не взимаме 40 лева, независимо от това какво си мислят всички. Ние плащаме специално, примерно в Златни пясъци, плащаме 1,40 курортна такса на община Варна. Някъде към 2 лева съм смятал, ми е на нощувка данък сгради. Така че остават по-малко пари. Аз няма да се правя, че не е било адекватно подкрепата, която оказа държавата. Но сметката не е толкова проста колкото излезе на други. Просто това, като излезат, тъй като има огромно количество деца, се налага бойдисване на стаи, управяне на неща. Нали? Тия неща, в зависимост от това колко е дълъг периода, може да излезе на сметка или да не излезе толкова добре, колкото си представляват. Сега въпроса, който редовно се задаваше в публичното пространство, защо не се насочат към хората. И мога да ви кажа, че имат един чисто практически проблем. Какъв? И аз го гледах бех свидетел на това в спортна зала във Варна, където си бех доброволец на ни. Идват ни хора, които ти не ги знаеш какви са, искат да приемат майки с деца. Значи нямаме система, ние все още нямаме такава изградена, каквато има в Великобритания, примерно, да се преценява от местните власти дали определен приемащ е подходящ. Точно така, защото може да се получи, може да има престъпници, може да има всякакви хора. Се получи трафик на хора, най-различни неща могат да се получат, твърде страшни, за да си ги представим. Аз си позволя и друго да кажа. Миналата година министър Денков спомена за открие една измама от студентските лагери, които бяха взели за 300 хиляди нощувки 9 милиона лева. Точно така. А нямаше дете, което да е стъпило в простите студентски лагери. Това е за 300 хиляди нощувки. Това са по 30 лева субсидия на нощувка. Децата трябваше да плащат 9 лева, но е по-лесно да ги откраднеш тия пари. Така че за това нещо сме бюджетирали 39 лева. Аз всичките тия разговори за
държавната база, аз честно казвам, винаги съм ги гледал малко скептично. Да. За мен това са едни потемкински села. Добре, колко от тези хора, казвате в най-високия брой хора, след 24 февруари беше над 7000. Колко са сега във вашите хотели? Сега в момента, след като приключи програмата, сме оставили тези украинци и техните семейства, които са се записали на курсове за работа при нас и които се надяваме да приобщим като наши колеги. Това са 750 човека. 750 души. Как ги оценявате като работници? А ние имаме дългогодишен опит. Да. Ние имаме дългогодишен опит, значи това не са хора чужди на системата. Те дълги години плащат същите данъци, които плащаме и ние. Плащат си социални осигуровки през годините, на пълното си възнаграждение, подкрепят нашата пенсионна система, ако щете. Така че ние имаме доста опит. Значи има хора и хора, като във всяка нация. Можете ли да кажете всички българи са много добри или всички българи Абсолютно са... Не. Нито пък за професии не може да слагаме никого под общ знаменател. А останалите 6000, какво се случи с тях? Значи, първо... Колко от тях се върнаха? Имате ли информация? Този процес вървеше от началото на април, постепенно, от средата на април по-скоро. Първо започнаха се връщат голяма част от тези, които бяха напуснали Киев. След разбиването на бронираната колона, която си спомняте, че се беше насочила към Киев, много от тях се почувстваха по-възможно им беше да се върнат при мъжете си. Той за децата е доста сложно. След потопяването на Москва, доста от тези, които бяха от Одеса, се върнаха в Одеса. Естествено, хората от Мариопол и от Николаев няма как да се върнат. Или към Харков, въпреки че в един момент и кмета на Харков каза, че е твърде възможно да отидат натам. Ще бъде безопасно. Последното развитие на войната показва, че това не е така. Така че това са хора, всички знаят вече, основно майки с деца и стари хора. А правителството по ваши наблюдения, знаеше ли ги тези процеси? Знаеше ли колко хора трябва да премести в момента, в който заяви, че ще ги мести? Ами, те се хвърляха едни цифри в публичното пространство. За мен информацията, която се анализираше, беше доста обобщена. И за мен централните власти нямаха представа за това какво трябва да се направи. Те може би знаеха някакви общи бройки, но когато хората са вече няколко месеца в хотелите, те се оформят в групи за подкрепа. Оформят се, не можеш да ги пренесеш просто от едно место на друго, като стока. След това загуби се един много важен момент. Нищо не пречеше този триаж, за който говориха по границите, да беше извършен 15 дена по-рано или 20 дена по-рано в ще им дадеме бюро в хотелите, както им давахме за регистрация на статута на защита, тъй като в началото идеята беше всичко това става на границата. Тъй като не можаха да се организират, пуснаха ги в България, след това регистрацията стана в хотелите и мисля, че беше доста успешна. Същия този триаж можеше да стане в хотелите, без да се създава този стрес на тия хора допълнителен. Слава Богу, ние ги бехме поуспокоили малко. Тъй като в началото, като идваха ни доста наплашени хора. Мене първата ми работа беше да събирам рускоговорящи детски психолози и да сформирам бригади по всеки един от хотелите, за да могат да работят с децата. Имахме деца, които не можеха да говорят. Но господин Данев, вие сте лично ангажиран. Аз ви слушам много внимателно от началото на интервюто. Вие сте лично ангажиран. Вие явно имате и такава чисто човешка нагласа в живота. Но като цяло, как ви се стори програмата и начина по който тя завърши? Ами за мен тя не е завършила първо. Не е завършила, разбира се, да. Защото има още възможности по нея. Аз не знам как вървят резервациите по Северното Черноморие, особено. Еми Северното Черноморие е по-тежко, защото разчита повече на германски туристи. Германските туристи тази година са доста слаби. Какво да кажа? Аз се надявам, че годината ще е по-добра от миналата, но няма да бъде... Далеч ще бъде от нивата на...
2019 година, за които говорят министъра на туризма. Може би за други части. Ние сме експортно ориентирани. Нашите 96% от нашите гости идват с самолет. А каква заплата давате на един украински работник, сравнено с заплатата на български работник? Ами, аз съм живял 20 години в чужбина, никой не ми е дал различна заплата от тая, която са получавали моите американски колеги или моите английски колеги. А можеш ли държавата да се възползва и да попълни работните места, да се възползва от професията и образованието на тези хора? По-добре. Вашите наблюдения? Ими, според мен има един съществен проблем, който няколко души вече го споменаваха. Това е, че те идват с много деца. И докато не намерим на една жена как да се гледат децата, реално трудно е тя да се включи в работната сила. Значи това сме го организирали в рамките на хотелите на базата на аниматори, които се грижат за децата, като майките са доброволци. И правим така мразените родителски кооперативи, които според мен са единствения начин за обгрижване на тия деца, за да дадем възможност на майките да се реализират като в професията. Много ви благодаря. Много ви благодаря за този анализ. Беше изключително интересно, защото показа и стратегия, и отношение, а и гледна точка от страна на бизнеса към цялата тази драма. Искаше ми се и държавата малко да научи от това, което правихме ние. За съжаление, интереса към това, което е постигнато, не е много голям и не беше много голям, а времето да бъде стимулиран този интерес отдавна отмина. И много от това, което направихме, всъщност се загуби в преместването. Уроци и изводи, които вие може да си направите, дами и господа, след този разговор с един от крупните български хотелиери настанил над 7000 украински бежанци. Това са 120 минути. Ще се видим след малко.